бе. И здравейте хора! Днес ще играем на CS Zitron. И аз сега си джимпия, той му е подгонил с някакъв снайпер. Мен един ме подгони с снайпера си. Беги, аз мога само да бягам. Не е честно. О, Дани, той е прицелил, докато му минавам зад гърба. Давай, отвлечи му вниманието. Добре, браво, Дани, ти му отвлече вниманието, докато аз прото го изджъмпвам. Абе, мъкай. Мъкни, бе! Защото глупости не се говорят. Ей! Ей! Спря ми ножката! Не! Не, ножката ми спря, хора! Гайс, ножката ми спря! Не, ножката ми! Кой е този? Кой е този? Аз тук си го минавам като най-големия пич. Да, минаваш си го. Майнкрафт геймъра умря като най-долния нуб. И аз така. What's not dark no say? Ми. Аз на кое място съм? На последно. Ми. Хора, лайквайте ми клиповете, ако този клип ви е харесал. Щупете от цъкане лайк бутона. Не се шегувам. Минерали. Това е човек с двойно АВП, който омрази да джъмпи. Тук никога не. What the? Ма не може да си хапнеш терорист. Виж го, бе. Аз пък не. Минерали. Да. Ай, baby, just my. Не. Браво. Ей. Хора, ще ме гледате в клипа. Хора, после гледате клипа, ще умрете от смях. Опа! Виж го, бе. Човек, сега ще спра клипа и ще го пусна в YouTube. Гледай го. И сега ще се фана. Каквото можеш да ги килиш. Дани, виж ма. Познал ли си клипа в YouTube? Още не, ама имам един. Кой? Пишеш Пишеш. yo.proto05. И какво да направя? Обърках си ника. Щеш да ми бъде прото05, па той стана yo.proto05. Айде да вечеря. Е, сега идем този. Що ме